धारिणी रक्त बीज हारिणी चंड मुंड घातिनी दैत्य दल संहारिणी हारिणी पापताप नाशिनी मोहतम निवारिणी ज्ञान रवि प्रकाशिनी रोग शोक हारिणी पापताप नाशिनी मोहतम निवारिणी ज्ञान रवि प्रकाशिनी ध्यान सूर मुनि धरे शौर्य बल प्रदायिनी भक्ति मुक्तिदायिनी भाग्य की विदायिनी भक्ति भाव भर हृदय
भगवती भगवती नमामि देवि भगवती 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 गणेश अम्बा अम्बिका शिवा उमा महासती भगवती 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 नमामि देवि भगवती भगवती भगवती
планински събор Балканфолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. 10-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте!